Здравейте! В днешното видео ще покажем качеството на някои от авточастите, да не казвам всички, но някои от авточастите, които се предлагат на българския пазар и защо в някои ситуации автомаркет частите не са добро решение за вашият автомобил и не издържат много, и това, че сте ги сменили, не означава, че след 2-3-5 месеца няма да направят проблем. В случая става въпрос за части по окачването, а именно долните носачи с шарнири на тази кола BMW X6, и с колегата ще демонстрираме какво му има на прясно монтиран носач. Колега, така, този левия е в добро състояние, като за нов. Но какво се случва тук? Този е разбит още докато е нов. Това не се вижда всеки ден, затова ви правим това клипче, за да може и ви да се запознаете с проблемите, които може да бъдат, когато монтирате части с по-ниско качество. В случая не се знае колко време ще издържи и другия, но това е, което може да направим. В случая тези части не ги бяхме доставили ние, клиента си ги донесе поради други обстоятелства. Избягваме да работим по този начин, затова препоръчваме винаги части да са от нас, за да може да дадем гаранция и всичко да бъде направено както си трябва и да нямате проблеми. Това е от нас. Желавам успех!